Здравейте, това е моят влог. Часът е 9:30. Към 12 трябва да пътуваме към София. Ще участваме статисти в един филм, американски филм. И в този филм участва един много известен американски актьор. Сега да ви кажа кой е, но не пропускайте влога, за да разберете. Да се събудих. 31 март 2003. Чиха ни в рейса. Да си представи дали Да. В момента изчакваме да ни викнат, ето ни тук. Тази вече съм на половин час сън и в момента много ми се спи. Така, здравейте. Сега имахме много яки сцени, това ще лежим по земята с пушки, сега сме мъртви, снимаха ни отгоре с един огромен дрон и беше много яко. Сега отиваме да пушим. Dame un grr, okay, un grr, okay, un grr, okay. Arabi gila bela. Dame un grr, okay, un grr, okay, un grr, okay. Arabi gila bela. Ajde sarine. Сега отиваме да се подключим за следващата сцена. Сега ми служиха още допълнително грим, ме преоблякоха. Добре са. Радвайте се днес. Да, радвай. Да, е така. Добре. Вече сме в читалището. Здравейте, чакаме да ни викнат за снимките. Още седим и чакаме. Снимах с главната актриса от Хензел и Гретел, Мюрел.
Така, това беше краят на влогът ми. Това беше последния снимачен ден за мене. И с това ви казвам чао.